Бегай тука. Бегай от тука. Айде. Давайте от тука. Давайте. Давайте ли. Айде ли. Няма го Пурко. Няма го Пурко къде е? Къде е Пурко? Пурко, къде е? Айде марша, давай марша. Добре дошъл, господин Тутмаков, госпожа Тутмакова. Токмаков. Пардон, Токмаков. Заповядайте. Заповядайте. Драги съселени! Днес скъп наш гост е господин Тутмаков. Токмаков. Пардон, Токмаков. Новият депутат в нашия район, за който ще открият паметник и ще държи реч. Заповядайте. Честито! Скъпи госпожи и господа! Този паметник, който нашата партия издигна, е символ на скъпите жертви, които вашето малко, но героично село даде за майка България. Браво! И аз, който съм излязъл от народните низини и съм закърмен с вашите мъки и неволи, ви заявявам най-отговорно. Нашата партия ще предприеме най-решителни мерки, за да може да излеземе от това тежко положение, в което се намирате, и да спре най-сетне вашето тегло. Защото вие сте тези, които работите и плащате данъци, за да ни издържате нас. Управниците, министрите, войската и дори него, царя. Слуги са нужни на народа, не господа.